Здравейте, драги зрители, чакам в момента на Светлио и сме на гаваните. Ще бъде интересно, екстремничко, но всичко по-малко. Приятно скипотене! Когато искаш да завиш наляво или надясно, в даден момент, почти винаги по закона на Мърфи идва кола. И не е една, но е да. Това там ли е идвато? Да, същия. Много добре. Най-големия. Ами, колкото карандила е? Обаче там е по-готино, по-диво е. По-диво е, да. Няма такива каманаци, чак толкова. Е, по самия път има, да. Има, да, но не е карандила. Не, не. Нищо общо с карандила даже. Е, тук вляво има една много хубава пътечка. Ми не знае, но къде. Не. Тя трябва да са... да са окастрат храстите там, което има. Превзета от природата. Не съм закусвал по някакво време, ще спрем да закусвам. Не. Той без той ще се спира, де? Да. Де балансите на бързо. А, така, супер. Магнезий с енергия. Ами, аз съм силно пия магнезий. Добре. Я мрадни сота. Да, знам. Колко съм са болна такива. Голямо бутане, драги зрители.
Много е нагоре тук наклона, стръмен. И е жигичка вече. Така е, драги зрители, както трябва да има пек и жега, трябва да има и сянка. За това, който не е съгласен с мен, палец надолу. Който е съгласен, палец нагоре. Все ми е тая, въобще не ми покадаже. Вече сме с Светлинчо на гаваните Синилка. Е, невероятно. Едно райско кътче от многото планини съществува в България. Насладете се и вие. Ето ви 360 градусова гледка, драги зрители.
Айде, драги зрители, започва шоуто! I'm
till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, if you say you wanna try, okay, but you never do. Sugar, there's a reason why we live. Жестоко. Мама ты! Локва, локва! Епични клетки, бейби! Мамичката ти!
Пак един камък ме изпра. Да, аз те чух. Чухта. Точно зад мене. Щеше. Те ли? Ага. Аре, тогава намаля скоростта. Да, успешно да намалиш, че работа на плани падък. Какво да направиш? Ама аз си е много. Да. Ами, по-отдалеч намаля, те. Още малко остана. Някакъв клон ме удари в пръста. Thank you.
върховност, бейби. Моята нашата се беше извъртяла, ето и беше застанала направо. Това е явно само коуч. Ами с комата ще се промени всичко. Иха, по място само. Добре, че беше долата. Да. А, тори кичка имало. Еми, че какво? Още по-добре. А само да видя. Да. Само че кости ще и с коляло. С коляло ще и кости. Виж какво разстояние има там. А, ще притопаме и там. Не ми се пада, така е честно тук. Това не? Не ми се пада. Вътре уриката. Да. О, знаеш кое е приятно да е, мале. Мале. Е, чакай малко е те да са. Да са накипна малките. О. Кеф. А. Не сте на гулянки. Опа. Маймунчо. Ей, хладур. Кола едва. Да. Точно на място ми дойде водата. Бяха ме загрели подметките отдолу направо. Ти яко се. А, взеда лъха вече. Климатика. О, да. Да, точно там. Мълчи.
Така. Здрасти. О, да. Да се препичат. Бях малко по-назади, аз ти хубав слово motion кадър ще ви сега като на нас къде. Да. Злато. Ще си, да. Аз не знам дали няма да се хванал, ще видя. Може да си хванал, да. Много малко.